Котката Мъгла беше мистериозна и известна в квартала. Един ден тя се запъти към старата къща в края на града. Момче на име Иван я забеляза и, заинтригуван, я последва. Когато Мъгла стигна до вратата, потупа с лапа по камъните и внезапно вратата се отвори. Котката влезе, а Иван я последва в тъмния проход, осветен от малки светлинки. Миришеше на древно и непознато. С всяка крачка вълнението му растеше. Той знаеше едно – тази котка не беше обикновена. Иван следваше Мъгла през зловещия коридор, докато стигнаха до мистериозна стая, забравена от света. Котката спря и погледна свещта, която седеше на земята. В следващия миг тя се преобрази в красива жена с тъмна коса и дълбоки очи. «Чакахте!» – прошепна тя. Двамата с фенери в ръце обикаляха стаята, опитвайки се да намерят изход. Но всяка врата водеше обратно. С осъзнаването, че са затворени завинаги, те се спогледаха, готови да споделят вечността в този мистериозен свят.